Ето товче купел. Горещините се завърнаха, а с тях и горещите ни предложения. Тристаен апартамент до парк Кукуряк и метростанция Мизия. Прекрасна сграда, обзаведен и с паркомясто. Този имот е за хора, които желаят готово жилище, без да се налага да извървят дългия и тренлив път от шпаковка и замазка до момента на нанасене. Висококачествени материали, усет и внимание към детайла. Не се колебайте, елате да видите това прекрасно жилище с мен, Веселин Георгиев.